втората ни тема. Коя е задъхвана мочалка? Дай твоята. Моята, да. Айде. Защото напоследък, особено с всички подкастови видове интервюта, които се навалиха, един от най-честите въпроси е какво друго работиш освен рап? Вадиш ли си хляба с това? И да, интересно ми е, защото... Кога задава това въпрос? Еми, аз понякога го задавам, въпреки че мразя да задавам такива тривиални въпроси. Последно Атила и Жорж го обсъждаха в техния подкаст. Аз съм потикнат, защото Атила разви доста интересна теза в моя подкаст преди известно време, че едва ли не си задължен да имаш друга работа освен рап. И че някакси не е възможно да изкарваш пари, колкото да живееш, ако само правиш музика по цяло. И това е малко странно, защото ти основно се занимаваш с това. Почти не ти остава време за професията. Ами... Но да. Значи първо, да, ще почна отзад напред. Професия, като професия, за мен е нещо, което правиш с огромно желание, правиш го много дълго време и го правиш най-надълбоко. Заравя се на най-надълбоко. Нали? Ти не е задължен въобще да си учил за това нещо, но правейки го много дълго време и отдавайки се изцяло на това нещо в момента, в който го правиш, ти ставаш професионалист. За мен това е. Защото професия само по себе си изключва всякакви нови дейности. Тоест, нали, неща, които сега се зараждат, се едно гонят. И няма как да кажеш, че ставаш професионалист, нещо, което не можеш да обясниш. А то се случва всеки ден, всяка година в днешно време. Ако обаче перефразираме и стане дума за това откъде си бавиш парите, ако това е професията, нали, в случая, има примери дори в България, хора, които правят само това, само рап или само музика и да, защото сега, в частност рап, нали, някак се ограничаваме артиста. Но кажем да си творец, да правиш музика, това така в днешно време на поп-артистите не би трябвало да им е много по-лесно. Даже в никакъв случай. Те като изключиш там двама-трима, нали, графа Любо и Орлин, примерно, останалите, гледай, че се тикат с рапъри да правят неща, за да могат да драпат. Да. Та мисълта ме, зависи какъв тип рап правиш. Ендо, знам, че не прави друго. А на него трябва да му е доста трудно предвид възрастта, нали, трябва да се адаптира, но той се плана, хвърли се в боя и прави само това. Много по-малки Димчо не прави нищо друго. Нали, сега хора ще кажа, той не е рапър. Ми, добре, ама не прави друго. От типа на Атила обаче, вероятно им се налага да правят и друго. Еми, той Атила това каза, че няма как да правиш рап и колкото повече остаряваш, трябва все пак да се придържаш към трендовете. И Ендо, и Димчо, и те продължат. Едва ли не ставаш задължен да правиш музика, която да я слушат много хора, за да те канят на участия и ти оттам да си изкараш парите, защото това е начинът. Ами, не знам, човек, това е каймак версията. Не казвам, че Ендо или Димчо се насилват да правят да. Музика, само защото да, така трябва да си изкарам. Аз при Димчо даже е косо насилва. Той, да, той винаги е правил това... Той Димчо, на него му трябва само един ритъм, застава и си изпява каквото си е написал. Оттам нататък как ще украши с музика отдолу, все му е тая и пак ще звучи окей. И бум-бап бит, ако му заредиш отдолу, пак ще звучи добре. Просто защото на него римичките му той са такива усукани. С години, да, бе, той си му е такъв стил, той си се наложи бело, за което той даже не разбра как стана. Просто беше натурален, разбираш, оттам е цялата работа. Тоест ти може да станеш хит без да следваш трендове. Аз ще се върна на моята теза, която дъвча от години, че ключът е в зареждането на нещото ти. Толкова е заредено, както и да звучи като стил, ще има за него поле. Само че пак се връщаме до това, което си говорихме отвънка. Клубовете вече са научени да гледат цифри. Тая цялата взаимовръзка ще разгледаме после в другата тема. Артист, диджей, артист, медиа, медиа, диджей,
хората, оттам клубовете да следят медиите и диджеите, за да си налагат оригинални партита, да залагат на конкретен контингент, публика и така нататък. Нали, ти пак мога правиш пари да имаш его малко възпитателна стойност. Това нещо го няма, то затова е така чубаниска историята и е по разградена нива. И затова много артисти казват, убия ги с нощ, клуба беше пълен. Ма не, той клуба е пълен, по принцип те просто те поканили в него ден. Много често е така, особено в София, особено в студентски град. Нали? Защото знаем, че са много от тия артисти в родните си градове имат по 20 души, то партията им и персонала. И тая клубна култура, тая радиокултура, тая как се казва, партийна култура, нали, на мравуняка, не е само за себе си, я няма. И ако трябва да се върнем към темата, да не бягаме много и да не изчерпваме следващата, би могло да се работи само рап. Вече до кога би могло да се преценява всеки. Дали е ефективно и полезно. Дали е ефективно, зависи какви сте целите. Да не мислиш, че едно време всички тия класически художници, композитори, писатели са мислили след 20 години ще има ли какво да еде. Той иска да го напише сега, той го вади, не може той да се... Той не знае дали утре ще му еде. Въобще не знае дали утре ще си отвори очите. И аз това разказвам на всички, които толкова много са загрижили за пенсиите си. Обаче той знае едно, това нещо от него иска да го извади, защото това ще бъде полезно на много хора. И той прави само него, даже забравя да едат много момент. Сега, вярно, че това е, са някакви велики умове, ама те великите умове станали велики след като са умрели, честно казвам. Тъй, че ти ако чувстваш, че работата ти ще ти направи по-спокойно творението, бачкай друго, няма проблем. Но аз смятам, че ако бачкаш друго, рядко имаш чистата емоция и ентусиазъм да правиш нещата. Не знам как да кажа. Атила, слушай го този подкаст. Веднага ние реално снимахме в деня, в който снимали с жлъчката тук за една документалка с едни младежи. И той, нали, говориме си достатъчно откровено с него. Но той някакси го е приел и това малко като работа. Той просто такъв му е стила на действие на него. Да. Прави ги по задължение. Утре трябва да напиша трак, сядай и докато не го напише не става. Докато жлъчката е, по-скоро аз действах на времето така като него. На листчета, някъде, тука, там, по джоповете, на салфетки, после сглобяваш, довършваш. Някакси по-мен натурално това, но той е до човека това. Това няма формула. И... Да, ама... Някакси не може да си изхранваш само трябва да кажем, че е възможно и така недостатъчно по клубовете и мачовете ти се продават. Грешка е, че само клубовете правят пари. Грешка е, че само клубовете носят пари. Да. Това не е вярно. Но то няма откъде да идва да ти се случват неща, да ти се вдъхновяват. Ти ако се фокусираш само да се забавляваш и да си рок звезда. Рокер звезда, както да, и само да твориш. И тебе ще ти стане тъпо даже да ходиш в студиото и няма да имаш търпението да напишеш един текст за повече от 30 минути. И ти казваш, особено като си млад и като вадиш все по-често, а ти ако трябва да се изхранваш от рап, ще трябва да вадиш често, няма какво толкова да ти се случи между песните, за да го опишеш. И оттам нататък ще такова музата. Аз затова се чувствам толкова пълноценен, като съм зет и постоянно трябва да обикалям на няколко места и трябва да балансирам между училище, хобби и социален живот. Защото там е трудното, там е интересното. Ако имах възможност само да седа и да пиша статии, нямаше да ми е толкова интересно. Ами сигурно. Само че докато си научиш, си мислиш, че сега как ще го напиша това, кога ще има време и се разсеяваш и не си на 100% никъде, нали? Да, но все пак трябва... То работата е най-накрая да намериш баланса и да може да балансираш. Да, токато ти я тръпка, ти нямаш търпение да дойде, нали? Да седнеш да го направиш. И затова ваканцията е като имам такова и съм мързал, защото не знам откъде да започне и най-накрая нищо не прави. Ама, много... Да, пък и едното ти занимание ще вдъхновява другото и обратно. А, така ти изглежда отстрани, ама ти като се скапваш цял ден, после нямаш мерак за другото. То не е... Да. Нали, и двете са някакъв тип работа. Пък и жлъчката и Атила все са хора, които са си намерили друго голямо влечение, освен музиката.
и някакси на тях им е да, приятно те все едно работят да ходят това, на което работа. също им е приятно, в смисъл... Докато някои хора, повечето хора свързват работата с някакво задължение и трябва да ими не имаш трябва. Кофти шеф, кофти колеги. Да, не трябва, смисъл такъв, че те в някаква степен са имали, да кажем, тъпо е, не звучи добре, ама да кажем, че са имали две хобита, едното е музиката, другото е другото, което работят. Тъй, че не им е тъпо там. Има някакви норми, които трябва да спазват и да се съобразят, но в никакъв случай не им е, не карат таксита, разбираш ли? No. Което не вярвам, че някой му е страст да кара такси. Да. Те сега се срещам за Тото от скандал. Нали, той много искал да стане футболист, но там се е само прецакал. Като се занимава с футбол, вече се е занимавал и с музика. Тоест, хората, които имат две неща, дали са хобита, дали са някакви, не да знам, увлечения, имат привилегията да, като се пуснат от един клон, да хванат друг, а не те първа да го търсят. И се копчат в него. Те затова стават успешни, защото ти реално като ти избяга един клон, нямаш опция. И се вкопчаш в това. Да, това е полезното. Като ти писне едното, имаш сигурен доход от другата страна все едно. Няма сигурен доход. Да. Няма сигурен доход. Колкото и да ги кефи и Атила и жълчката тия неща, много разговор от тия стрико за тях, но нищо, нали, на там е тръгнал. Колкото там и да ги кефи, те нямат гаранция, че утре няма да ги изритат от тия места. Нямат гаранция, че фирмите им няма да фалират, нали, да не го казваме по този начин. Нямат гаранция, тия гаранции ги забрави. Но въпросът е, че за момента така се го усещат, така го правят. Искат да имат някаква сигурност, да кажем, и си го правят. Ай сега гледам Боро не прави нищо друго, примерно. Нали, вярно, че си понася там някакви критики, но по крайна сметка... Да, и затова почне да прави някакви песни, които да са по-лесно достъпни. Не само, той пише да текстове и за други, ама да, то няма лошо в това. Аз пък и това не мога да разбера в България, дето сега... Нали, на мен ми е неприятно, че новата песен на Тита е откровена реклама за сладкарница, но това не е някакво нещо, което е изненада. В смисъл на Запад е нормално, ти ставаш някакъв по-разпознаваем, да не кажа известен, и е правилно фирмите да се обръщат към теб, защото никой няма проблеми с това, че Меси рекламира чипс. Кой беше коментирал това за Тита клипа? Май Ендо беше твитнал нещо в Твитър. Че толкова ли? Защото тя е топа на топа, тя продуцира най-известния продуцент в България. И толкова ли няма пари, че трябва да прави песен, която да е реклама на сладкарница все? Ами не бе, смисъл... няма. То няма, ти като тръгнеш, не мога да скочиш от влака, когато се е засилил. Не мога да скочиш от влака. Прибира всяки оферти. Той проблема не е в рекламата на сладкарницата, проблема е в американската визия на видеото. И то по прекалено, ето за това говорихме в предната част, нали, за първа и втора вълна. Това е точно такъв тип имитация, която говорихме преди малко, само че на видео. В България никога момчетата и момичетата и компаниите не са изглеждали по този начин, не са се забавлявали с подобен тип танци и фани направи го натурално, както в действителност се случва по паркове и по пейки и по, ако щеш, по надигравания в хип-хоп залите. Нали? Нека е натурално. И това ме ме дразни сега, дали медиите ще го клопат, не ме интересува, но ме ме дразни, си го казвам. Затова го клопат и затова успешно, защото е цветно и е различно. Защото са красиви хора, бе. Красиви хора, хубава песничка долу-горе. Да. Аз ако съм една медия, ще кажа, няма. Не искам, бе. Ама не става, де, смисълто с медиите е различна работа. Аз съм медия и го качих, но не му обърна абсолютно внимание. Да. Мисълта ми беше друга, че когато ти станеш разпознаваем, няма нищо лошо в това фирмите да те търсят тебе, да рекламираш. Бобо рекламира чипс, спомням. Ще се заровеш, намерим за всякакви неща. За ДЗП, жочката, нямаш ли нещо участието е в... какво беше? Не, той имаше... А, той има една биричка. Той има за бирата, обаче го направи по интересен начин, с послание и с такова. Вися, тя... Може да е адекватно и да не е пошло. Фирмата те търси заради стила. Да, това да. Ти казвам, ти като си оригинален, правиш впечатление и те търсят заради това. И там няма лошо, нали, не мога да кажа, той се продаде. Ти трябва да правиш пари. Мисълта ми е, че можеш да правиш пари по алтернативни начини, без да е само от клуба. Плюс това, техният стил не е за вечерен клуб с танцуване и пак се пълнят, нали така? Да. На прилив видях какво беше лятото в София.
на промото говоря. Тоест всеки лайк го пръскат. Е, но там беше изключително. Отделно... И той затова Матия една година не работеше, защото първо беше водяйвано и после прилив. И така се едно си остави повече време да твори. Обаче казва, не може сега. Аз се чудя какво... Изчерпа се. И затова трябва да почне работа от начало, за да си държи съзнанието заето. Не са тук, за да мога да говорим по-широко за тях. Говорим за това, което са казали в конкретен епизод, нали така? Да. Иначе, аз си мисля, че има... Ама, то трябва и медиите да са като хората. Пак се връщаме на оная моята пуста верига. Защото ако аз имам една музикална телевизия, ще хвана някой разпознаваем рапър да ми направи анализи на различни неща, за да имам оригинален контент. Ай да не е телевизия, радио, вестник, какво ще да е. Ай, вестница вече не е, ама сайт. Нали, какво прече на мас медии, които отразяват всичко, да имат адекватни статии по дадена тема, за да имат разнообразен и оригинален контент. Няма такова нещо, а нищо не ги бърка. Те, понеже искат да са конкретни нещата, вземат всякакви хора, защото то не е важно. Нали? Като в радиата няма нужда да наемаш професионален музикален редактор, ти нямаш нужда от него, като му слагаш един каталог от 10 трака, които той трябва да подреди по конкретен начин за целият ден. Защо има да... Няма какво да редактирате. Да, няма какво да редактирате. Именно. И точно за това медиите са еднакви. Обаче ако се светна, че могат да наемат един читав металист, един рапър, нали, говорим действащи артисти да пишат статии, защото имената им ще привлечат, второ, те ще вземат някой лев от това. Имаше опити преди с автора, кон с Music Space TV, но супер на късичко. И аз смятам, че дойде времето, в което ще могат да се бавят и подобен тип пари. Радията също трябва да се светнат и да почнат да правят предания като това на Жочката и Мартен. Всяко едно музикално радио трябва да има подобно предание с различни артисти. Но не знам дали ще го доживеем това време. Та дали трябва да пачкаш и доколко години ще правиш рап, това са... Да, това е голямата проблема, защото все пак си ограничен от малкия пазар и от индустрията. И следващия момент канеме България артисти на 30-40 години сцена и сме доволни. Да. Е, значи се е работило до сега да се. Да, значи те могат да идват на 60 години и е окей, да го работят още, пък ние тук видиш ли на 40 трябва да спираме. Нищо не трябва. Ти не знаеш дали си. Да, вече като си семен, като си се роди дете и си приключил се. Що? Еми, така се приема повечето, като им се роди дете и спира да правят музика и затова. Така. Ма не е вярно, бе. Е, виж хазарта, нали пусна албум с 3 деца. Да, ама по песен на година и албума... Ето, това си ми е подход, то не е нещо много. Сега какъв е крайният резултат е друго. Еми не знам, не ти ли харесва? Не ми харесва. И не съжалявам за това, че не ми харесва. А, то остане да съжаляваш, че не ти харесва. Не, защото знам какъв ще е баклаша и такъв е отзвука. Е, това супер много ме здразни. Днеска слушах преданието с Камен, натоварих се много. С чуждиците? Да, то... От време на време имаше български думи. И това дропна, мислех, че заради мен го казвате нарочно, заради преданието с Бунта, че хиляда пъти дропна и аз му правих забележки. Ти каза преди малко контент, ще ви да ти кажа съдържание. Контент, да. Е. 50 минути предаване, една дума. Вие стреляте... Да, де, как ти да е? Не ги забелязвам, мен не правя впечатление. Супер, ама... Това е нещо, което ме може да накара да не ви пусна следващо, следващо съдържание. Да не си го пусна на себе си. Не... Да. Аз като млад човек си изследя основно неща на английски в моята сфера основно. И няма как да не ми изпадат. Как ще му убедиш? Какво? Не само е много интерес как ще му убедиш от това, което искаш. Еми, просто така съм свикнал и се опитвам и като пиша статиите и си казвам, добре, няма да ползвам чуждиците, обаче най-често българските еквиваленти или са неточни, или звучат просто неадекватно. Опитвам се да ги редуцирам, ама... Ето редуцирам пак и чуждица, но пак... Не е наложена чуждица, не е дропна. Да. Как,
музика от, от дропна. Добре. Значи ти за това не искаш да правиш рап, искаш да правиш рап анализ, защото мога ги правиш до 60 годишен или там доколкото. Не, защото не ставам за изпълнител. Е, ще видим се. Да. Де, сестра ми беше говорила така на лекция за тотално друго нещо. Че... И какво правиш, като не можеш да станеш музикант? Обсъждаш музика и я коментираш отстрани. Вчера мернах някакъв мим по темата, че това даже беше тия кратките текстове. Че за секс и за футбол най-много говорили тия, които не го правят. Те най-много разбиране. Да. Пък и, те и постоянно някакви хора ми коментират, че като не правя музика, нямам право да обсъждам и да я коментирам. Ай, да, да я анализирам. Е. Като такива дискусии се водят и навънка, не си доказани, че не е така, но тръгнах да казвам нещо. Най-добрите футболни коментатори никога не са играли футбол. Да. Те затова са толкова добри коментатори, защото са имали време да стоят и да коментират. Еми, те тях цял живот, аз както гледам футбол, винаги това ги обвиняват. О, живот, това не съм събул по къси гащи на сезон на терена, много ги разбира, бла бла бла. Дали, ама трябва някой да го прави. Аз си мечтая да мога да спра коментара и да чувам само стадиона, но медиите не ги устройва и не го правят. Пък и всеки иска да става. Някой трябва да дразни феновете. Всеки иска да става рапър, така е модерно и... Защо никой не иска да стане музикален критик и защо няма музикални критици? Защото нямаме традиции. И аз затова искам да стана такъв, за да направя нещо, което никой не го е правил. Да, затова ще си говорим в следващата част обаче. Тази изчерпахме, да? Какво се обединихме, че трябва хората да пачкат и друго освен? Мене това ми е тезата, да. Това ти е. Добре. Ти не си ли малко копипейстца? Кое? От епизода на... Копипейст, това е тъжлица. Аме, дай преведи го. Не ми... То копипейст е термин от както има компютър. Той, че не е чуждица. Не си ли взаимствал? Не, откъде? Тя е такава. Не е смисъл да ме питаш, че съм взаимствал тезата на тия. Ами, заимствало е малко като интерпретация. Ето, не е точно. Ами, не е точно, да. Да. Ама, защото заимствало е тип интерпретация, докато ти я взимаш и я слагаш същата. А копипейска понятие го има от както има клавиатури. Нали, ти не си бил роден като нямаш. Да, ама, едно е заемка, друго е чуждица. То няма български аналог. Да, именно. Ама и за някои чуждици няма аналог. И по-добре да... И тази, тази е такава. Да. Нали, примерно по дефолт. Също идва от както има компютър, но тя си има аналог. По подразбиране. Да, или по презумпция. Да. Докато копипейст е команда. То е контрол плюс, контрол минус, как да го кажеш? Копиране и поставяне, както е, копиране, на български Windows. Копиране не е ли чуждица? Не. Е, копия е пък... Добре, както и да, това са глупости, тук не може да ме хванеш на това. Да, точно. Хубаво, приключваме тази.